Да ми кажеш какви са впечатленията ти от последните няколко дни, къде беше и какво очакваше в началото, като прочете описанието? Така, очаквах наистина нещо много нестандартно. Бях притеснена само по една причина, че реших да го споделя с мъжете ми и не бях сигурна на тях доколко ще им хареса. И се случи вълшебство за мен и най-хубавото, че и за тях смея да твърдя. Получи се някаква друга магия, някакво друго усещане, някаква друга вибрация, някакво вътрешно осъзнаване, смея да твърдя при всички. Беше наистина прекрасно чувство само на благодарност и на така на едно усещане за вътрешно чудо случило се. Супер, много ти благодаря. Нещо, което ти направи най-силно впечатление, има ли едно или няколко, които ще запомниш? Да, ще запомня това, че наистина, че наистина работихме в невероятен екип, че наистина се допряхме до най-различни дълбочини на различни душевности. В това отношение всеки докосна и своята и тази на най-близките си хора и усети тези непознати хора като част от най-близките си хора.